Захваната нещо. Да. Не, няма да седи така. Дали? Дай да освободим ли хора? Махните клони. Може да е болно нещо, така че... Защото нещо не ме да реши така да седи пак да... Не излиза на болно. Да, тя е болно. Да. Нямаме му, сега ще го намеря. Не се пипа, че няма да го вземе. Майката няма да го вземе. Идейте да го пипа. Идейте да ни е болно, не може да си сега да такова. Да се обадим на кой? Каква е? Аз не знам Сега телефон. ще намеря. Ще в интернет. Снима ли го телефон? Да. Сявничка стига. Да се обадим на гущер тук. Може да е пък тук гущерна. Тя трябва да е малко. Оставете. Да се тръпне, не ще му се прекусите. Чакай сега, ми ще питам, нали? Или с някаква дреха. Нямам салфетки. Имаме ли салфетки? Някой ще сложиш ли водата? Вижте, има нещо по нея налазило. Хвърли се. Не са кърлежи. Тия като едни мухи са такива, те хапат. Я се оставя. Вижте, че е голям. Кажи го е там в тревата. Е там в тревата. Да, поне да е на сянка. Просто остави в тревата. Да, ма тук. Остави я тук. Може да е окей. Кутаха. Може да твърди ли? И не. Не, изобщо. Той е много отпаднал. Не седи Я право. ме получил слънчето. Може ли имаш да ме дигнеш? Да ме дигнеш да влизаш. На ветеринара той работи на. Дай ми да го караме на... Предната лапа малко. Да. Така да питам. Мамо, какво ще прави с това? Момиче ли си? Много вие вкъщи скучили. Тата, кой знае какво е болно? Нищо. Кога? Стигам пътя се. Остави го тогава, остави го. Да, ама тя сега може да стане като... Паника.